от тези предизвикателства в житейски план към тежките препятствия, които стоят пред новата власт и управлението. Гост в нашото студио е политологът Андрей Райчев. С него говорим за приоритетите, които очерта правителството и в лицето на премиера Кирил Петков и шансовете да се справи с трите важни приоритета, които бяха очертани. Това са COVID-пандемията, енергийната криза и социалните дейности. Добро утро, господин Райчев. Добро утро. Добро утро. Той забравя или иска да забрави да каже и Македония. Това е също проблем. Съм реален. Мисля, българската позиция по Македония е също реален проблем на България. Съвсем правилно ги очертава, в смисъл, това са реалните проблеми. За жалост, първите два, това е въпроса за енергията и въпроса за ковида, малко не зависят от правителството. Значи, енергийният проблем не е български проблем. Той е световен проблем и не е много ясно защо възниква, на какво се дължи. Няма някое единно мнение, на което да се позовем и да кажем, ето това е причината и когато тя изчезне, ще изчезне и това. Различни версии се изказват. Някои казват, че ако е верно това, проблем е нерешим, че в света са напечатани прекалено много пари. Че има 20 трилиона евро или долара, както искате, за изгаряне и че качването на енергията просто е увод в това изгаряне. Т.е. на много голям инфлационен процес, световен. И наистина има известни основания. Това може би е вярно, не съм сигурен, защото на три пъти вече обществата си решават кризата с печатане на пари. От 8 година започна и COVID да го довърши. Ако е това, България, както и всички останали страни, ще влезем в един сравнително неприятен период и това не е решение на правителството. В смисъл, те няма какво да направят. За сега политиката, която водят, е да се постараят поне да не засегне хората за сметка на някакви резерви и заеми. Това е което може да се направи. Сега в това отношение те са в добро положение. От една страна, вие знаете, те успяха да съберат 7 милиарда повече, отколкото миналата година. От тях 3 милиарда са традиционните милиарди на Борисов. Винаги при Борисов оставаха накрая 2-3 милиарда, които раздаваше за любимите си проекти, главно за магистралите. Другите три обаче са допълнително събрани. Тоест, има някаква положителна страна, именно и като добавим към това и очакваните пари европейски за мерките за възстановяване, финансови инструменти ще имат. Сега, дали сме съгласни целият финансов или голяма част от този инструмент да отиде за погасяване на цените на тока, не знам, трудно ми да кажа. Това е първият въпрос. Вторият въпрос е по-сериозен и боя се, че отново не е само български. Това е COVID. Не искам да изпадам в никакви крайности, не искам никого да обиждам, обаче, вижте, две години вече сме тази история. Почваме трета. Повече от ясно и повече очевидно е, че главното, което Световната здравна организация казваше, те са три неща, се оказа невярно. Те казаха три работи. Да носим маски, никакъв смисъл от това не се вижда, да правим затваряне, локдауните водят само до лошо и ваксините. Сега, аз мисля, да не помисли, съм против, аз мисля, съм вакциниран, всички ги призовавам да се вакцинират. Но ваксината не е решение. Искам да кажа, виждате, вакцинираните общества също боледуват. Но смъртността е по-малка. Да, по-добре е човек да се вакцинира, но не решава... Си по-поносима спрямо популация и... Добре, но не решава въпроса. В смисъл, броя на болните не намалява. Виждате, вакцинираните са в момента горят. До една. Израел, Италия, Франция, Англия. Аз искам да я върна обаче. Не, чакайте. Това правителство има за задача не толкова да продължи абсурдната истеричност. Колко години ще живеем така? До края на живота си? То има задача да нормализираме. Това значи да се проведе спокоен разговор по въпроса и да се каже, минаваме в нормален режим, има такава болест и тази болест трябва да се преболедува. И старите хора, като мене, трябва да се пасат. Но от този истеричен режим, две години продължава, да минем в този нормален, който ви казвам, е много трудно. И не съм сигурен, изобщо че правителството може да ни проведе по този път. Ако не могат, тогава ще продължим тази полуистерия. Всека сутрин да си говорим за грип, това да става всяка година, да ходим с тези маски, като да не говоря кой и така. Господин Райчев, вие казахте нова ситуация, може би някой наричат и безпрецедентна тази, в която живеем, но какъв режим и в каква ситуация в момента пребиваваме, при все, че бизнесът отиде на среща с президента, а не с премиера? Това беше повод за упреци от страна на опозицията. Как гледате вие това действие от страна на
представителите на големите компании. Те се срещат и с другите. Всички се срещат. Това не е някакво демонстративно противопоставено премиера. Президента обаче по какъв начин може да помогне на бизнеса? Бизнесът се чувства неразбран. По въпроса за тока главно. Неразбран. От друга страна, какво да ви кажа, правителството не може да бъде през цялото време да дава пари, да дава пари, да дава пари. Това не е естествен режим също. В този смисъл, те естествено ще тропат на всички възможни врати. Накрая ще идат и при опозицията. И ще тропат при нея, ако не им се решават въпроса. Това е нормално. Това, като всички извеждат противопоставка премиер-президент, аз не го виждам. По никакъв начин не го виждам. Няма и повод. Това няма и някаква ситуация, в която те да правят едно, пък държим президента мисли друго. Аз не го виждам това. Да, обаче има Стефан Янев, Кирил Петков, едно противопоставяне, което тръгна от изказване на Стефан Янев по отношение на разполагането на натовски войски в България. Те първа ще има немалко противопоставяне. Те първа ще има. Това е сложна коалиция, тя от 4 парчета, а пък Янев е пето парче, така да се каже. Той е бивш президентски шеф на кабинет, после да го служим министър. Неизбежно е. Искри ще има. Това събиране на четири толкова различни партии в цялата палитра, леви, центристи, десни, няма как да няма противопоставяне. Но за сега не се вижда някакво такова нещо, да кажем, ето го подпочна. Не. Друго не става. Те всъщност днеска започват. Това до сега беше някакси апендикс към тяхната предизборна ситуация. Ай на здраве, честита Коледа, честита Нова година. Днеска започва работата. Реално. Има ли противопоставяне между президента Румен Радев и продължаваме промяната и партията на Кирил Петков и Асен Василев, които всъщност много често бяха определени като хората на президента, като президентска партия? Това противопоставяне би трябвало да го видим още когато те бяха министри, които той може да доволни във всеки момент и те тогава се хвалиха и не лъжиха, че той не се обажда, не им се бърка. Аз не виждам по кой въпрос да се противопоставят на този етап. Кой е въпрос, който да кажем, те са взели тази мярка, пък той не е съгласен. Пък и той не може да се бърка в икономиката. Това беше така, защото той имаше два служебни кабинета, но по принцип президента не му е работа в икономиката. Тяхна работа е, тяхна отговорност е нещо, за което те ще плащат, ако нещо сбъркат. Така че, струва ми се изкуствено това. Позволете ли, няма такова нещо още. Обратно в отношението БСП президент, имаме две неща тук, които улучаването очевидно. Значи има един бивш шеф на кабинета на Радев, който сега, който излезе от този кабинет, Калоян Методиев. Сега става шеф на кабинета. Който си позволи страшно антипрезидентски изказвания, значи така над нормалното и го се отчетли враг на президента Радев, когато сега Нинова прави шеф на своя кабинет и това отчетливо е такъв ход. Към това трябва да се добави безпрецедентното изключване на Николай Добрев, без да го изслушат даже. И то в паузата между Коледа и Нова година. Очаквате ли някакъв ответен удар след като Кирил Добрев беше изключен, трябва да кажем, в неприсъствен съвет национален? Той дори е нямал право да се защити. Доколкото разбрах, са му дали писмено нещо напише, но скандал е огромен. Това е в крайна грешка нейният конкурент от изборите. И някакси вторият човек, който се кандидатства за председател, бива изключен. Без кой знае какво да направи. Това ми се вижда... Неприятно е да го кажа, но това е. Това ми се вижда пореден гърч на един режим на отмиране, да го кажа, на БСП. БСП ще избира нов лидер обаче. И то съвсем скоро, през този месец. Само че, вижте, тя много пъти избирала лидер, много пъти имала конфликти, но тази партия не се отиваше до край на победа на лидера. Лидера става, защото Първанов става лидер, Миков е става лидер, Лилов, Луканов са лидерствали. Но това не води до унищожаване на противника. БСП винаги е държава в себе си едно многообрази. И лидера, да, доминира, налага своите линии, но някакси съдът и много по-леви от него, много по-десни. Но това се държи, че БСП е голяма. Като гледам, господин Нинова сигурно ще победи в това. Може ли Крум Зарков да измести от лидерския пост? Ами като гледам как изключват Добрев на списък без да го изслушат, вероятността Зарков да спечели, ми се вижда изключително малка. Тя в момента някакси заплашва, раздава длъжности, прави неща, които... Абе, ще го кажа съвсем... Тя в момента убива БСП. Това прави. Ще спечели, но ще получи малка партия.
Това ще има. А успява ли БСП пък да се впише в тази пъстра коалиция, в която има и десни представители? Ето виждаме, примерно, един Радан Кънев, който е евродепутат, но представител на дясна формация, която също е част от коалиционното управление, Демократична България. Той критикува вътрешния министър Бойко Рашков, казва, че трябва да бъдат коректив на леви залитания в управлението Демократична България. Е, Рашков ли залита на ляво? Не разбирам, кого критикува. Критикува го заради това, че раздава правосъдие по медиите, но идеята е, че позицията на Демократична България в коалиция трябва да успяват да парират леви. И да балансират. Да балансират. Да, но това пак е предварително казано. Не се е случило нещо, в което да има конкретно случай. Ето това ми е прекалено ляво, не искам вече. Естествено, лодката се клати. Няма как да не се клати. То на ляво, то на дясно. Задача на Петков и Василев е да държат някакси в фарватера. И да неделно не се обърне. Но всичко това са предварителни. Ние понеже знаем, че са четири много разнообразни и казваме, няма начин да не се клати. Така е, но за сега не се клати. А вътрешно партийните трусове в партиите по-отделно могат ли да разклатят коалицията? Не ми се вярва. Не ми се вярва и ще кажа защо. За Нинова е централно важно тя да бъде поне до избора си вицепремиер. Тъй като и шеф на такова министерство, където има страшно много назначения, перспективи и така нататък. За огромна част от актива, това е важно. Колкото и неприятно звучи, но това е така. Обещания и да не говори. Ако вземем Христо Иванов, той не само подаде оставка, но и се отказа да заземе, така да скажи, титулярното си място. Място, за което не че се е борил за този пост, а винаги е настоявал много там да са големите реформи, и правосъдното министерство. И тези два отказа му донесоха стабилизация. Ще видите на конгреса, така, колкото аз, разбира се, мога да преценя, на конгрес през януари те имат такъв конгрес и конференция, както се казва там, той няма да получи вълна срещу себе си и ще го преизбират. Тоест, вътрешните трусове в случая не са нито за едно от двете крила, те са в трусове, защото другите какви трусове, няма трусове, не са опасни за ръководството в момента. Те ще удържат. Опасно ще стане, когато се сбият по някой въпрос. И тогава вече, откъде ще се клати и ще е проблема. За сега не се вижда нищо подобно и това е изпреварващо. Благодаря ми, господин Райчев.